Нов клип! Нова поредица! Какво ста, хора? Аз съм Алекс. Днеска ще играем на Arena Breakout. Преди да започнем, дайте лайк. Това не е просене, но е. Не, аз нямам шизофрения, но имам шизофрения. Но нека да започваме, като си правим профил. Направих си профил. Какво толкова правя? Какво толкова мислиш? А? Какво? Добре. Добре, тук ни учат как да играем. Чакай. Не виждам никаква разлика. Ужас. Това е като Call of Duty, бе. Защо съм толкова бавен? Добре, скачам. Добре, стига си мъчил. Сега пък ме кара и да клякам. Ти добре ли си е? Не скочи хубаво. И какво правим? Той си рита вратата. Добре. Идвам с тебе, чакай. Оле, боже, той ще ме уби. Няма да ме убиеш. За да не звучи толкова звучно. Аз го убих, бе! О, даш ми оръжие. Мерси, брат. Добре. И това ли? Не. Готово ли? Какво е това? Бомба? Взимай тази бомба. Там я хвърлям. И какво? Що лаги? Our objective this time is to recover something valuable, then evacuate. Ще играе ли? Добре. Какво е това? И пари ли взимам без? Стига, бе. Добре. Значи трябва да сме тук. Маркирай. Мога и да маркирам. Това е много хубаво, бе. Той може да говори ли, бе? Стига, бе. Това са ми стъпките. Значи трябва тихо да ходя.
Ясно, ясно, ясно. Open the safe to get the valuables. Чакай, е така тихо. Ще го взема. Items Boy. with a gold background are worth good money. Take the mission item and evacuate. Що не мога да се обърна? Ого, колко пари взехме. Аре бе, Ground to pinpoint where the sound 27 хиляди. from. Let's head Почти 28. sound. Looks like there are other operators out here. Между другото, не знам дали имат мултиплеер. Keep an eye on the sound waves and stay hidden. Ако има мултиплеер, това ще е готино. Охо. When the time is right, take it out. It's a dog-eat-dog. Добре. То мога да го отджоба? Yes, я да видим какво има. You got lucky. А, This is a nice weapon. неговата е Go on, по-здрава. take it. His armor is better too. Put it on. Каската... Не, каската не. Complete. Plus a little extra. Mark the extraction Това може ли? О, може да отворя. Добре, добре. Some Има ли нещо интересно enemies тук? might hide out near the extraction point. Какво е това, бе? Ambush. Кайчен ключ? Стига, бе. Ще проверя неговото оръжие. Какво е това, бе? Мога да гледам настрани, добре. Идвам. Опа. Някой гърми? Мога ли аз да отворя тази врата? Ох. Академия. О, не! Аз съм ранен! Ко правим? Са куцам заради тебе! Какво е това, бе? Не. Изчакай ме. Моля се. Да си взема хапчетата. The effects are only temporary, but they're there in a pinch. Keep moving for the extraction point. Охо, вече сме с 84 000. Стига, бе. Осем, 7, добре. Освен, че трябва да си оправя графиките. В момента доста добре. Няма какво да се лъжем. Само къде? До фермата. Добре. Ставаме фермери. За 24 часа. Гледайте цялото видео, без да пропускате нито една секунда и гледайте този клип 2 пъти. И те станете простоти, които кринджовите ютубери правят. Той не за друго се казвам Cringe Kids, защото доста деца гледат кринджови ютубери и те стават като тях, което не е много добре. Но за това ще говоря по-късно в по-бъдещите видеа. Даваме старт. Разгеле. The motel is just ahead. That's where the mission objective is. Get in. Какво е това са? and get out. That's the mission. Що тази снимка беше толкова размазана? Engagement in the distance. Welcome to paradise. A bridge was bombed at the farm. Какво е това, бе? And now Ajax is Ние сме в някакъв изоставен got град. eyes on bodies too. Wolf, scout ahead. Jack, confirm identities of the KIA. Кия. Колата Кия.
just some basic supplies. They must Добре, be мога ли да пропусна тази сцена? Моля ви се. Никога да пропусна. Я хеликоптер. After the farm became a theater of operations, the whole dark zone has only gotten worse. Break it open. Spread А out. така, моя герой е машина. Control. Pick a target and concentrate fire. Да, я застрелям! Threat alert. Майната ти! Move out. Wolf, you're our spotter. Recon the motel. Understood. What a mess. Freshen up, rookie. Благодаря. Сега ще те пръсна в главата. Сега ще ти пръсна в главата. Wolf, report on the motel situation. One guard on the side door. Stay low. Leave the guard to us. Дай ми вече да правя каквото искам, благодаря ти! Добре, добре. Ready to go. Let's dance. Стига си ми дал зор. Оле, The bunker is covered. Approach the target. папа. Target eliminated. Yes! Wolf, report. Майко, трябва да хора по-тихо. Трябва да просто да говоря по-тихо и да ходя по-тихо. Да говоря и да ходя по-тихо. Я да видим. Никакви добри оръжия да имаш? Не, ти си. Търся. Нещо интересно. Кой е това? Не знам. Дори не го взех. О, мерси! А, те са горе. Добре. Аре, бе. Добре. Breach and clear. Как отворих тази врата. Уф, че ми изкара къла, бе! Браво! Ръката ми, човек! Listen, someone's in that room. Something wrong? С това ли се взима? О боже. Сега е доста по-добре. Я да видим какво имаш. Бронят ти е зле. Каската ти е като моята. Тук нещо интересно. Не. Тука. Шутга. О, за пушката ли е? Добре. Чакай. Кой е това? Някой тука, който да сари. Clear. Area secured. Ти сериозно ли е? Не мога да отворя тази врата. Ще да питам те къде са. Сейф. Дай ми този сейф. See if our objective is in. Пари, нали? Пари. Intel secured. It looked a gold chain. Ugly, but valuable. Рич. Sell this on the market and you'll С get 80! gear in return. Въй, човек, взимай го, бе. Кой ти ги дава тези пари? Добре, няма никакви. Exit to the garage according to Чола ги. Не. Май, защото зарежда нова част от играта.
Хитлер. Хитлер. Не! Приятеля ми! Айде! Ставай! Филното ли? Ами какво трябваше да направим? I haven't been your instructor, don't forget. I've said Да бе, стига си ми говорил! There at the dark zone. Не мога да си чуя мислите. Какво е това сега? Защото аз виждам единствената разлика, че копчетата в лявата страна са по-малки. Естествено, че по-малките. Даваме старт. Давам старт. Има микрофон, бе! Има мултиплеер! О, теглете! Теглете тази игра! Заслужава си! Добре. Чакай. Пак е нещо. Убил съм 7 човека. Става. Втори, ей! Аз съм на втори левел. Аз съм много добър. По принцип не искам да гледам детайлите.
Но вие ме карате. Готово. Връщам се. Сезон 4. Нов сезон. Ами... Добре, махай се. Добре. Сега искам да видя съобщенията. Благодаря. Махай се. 25 000. Добре. Нов сезон, нова система, нови мисии. Не искам нови мисии, моля, остави ме да живея. Ами да, ако клип ви хареса, знаете какво да правите, ако ли не, живи и здрави да сме. Хайде, чао!